Ето сега ще правим на монката самолет. Само не проверят за около, че ще вземат книжка. Вземат книжка, батерии. Конфискува самолет. Какви магазини? Стилс? Не там да си има магазин. Е такъв самолет като на Мони с всичките работи, $299. Цял там лето да. Няма да го хвърлиш, няма правиш нищо. Само е така трябва. Е така ли? Виж, е така само трябва. Да. Не е да ми забиеш земята като влади. Да. Сега, както си обхванал като влай първо, което ще го изтървеш. Защо ще дръпне? Да не литне с него, Бошко. Бошко, внимай да не литне с него. Да не му вземе шапката. Аз ще кажа това. Аз го пусна на страни, бе, Бошко. Много летяхме. Влади пак е виновен. Как снима, веднага падна самолет. Монка, извиняй, че си смея врата, ма много зле. Сега ще видим резултата от полета. Просто летяхме много. Монка, ще конфискулирам билетите само на Боши от нас. Сега ме е самолетното. Що така се получи? Ми тръгна на една. Защото някои хора такова. Той не е Така, карал да седне. я да му видим частите. Да видим частите. Пилот си къде? Провери, виж пилот си добре. Тук има Само батерията пак да не изгори. парчета. Предния път да Разглавяме го и в бокса. Аз се отказах. И в бокса. Гледай какъв малък удар и на колко части става. Ще Боби как се смее. Боби, видя ли как летя? Жалко. Не, то беше очаквано, аз затова го правя видео. Жалко. А сега гледайте как ще начупа на Влади камбаната. Живете му телефона да снима. Перката и тя ще чупи. Ето така. Остана без предници. Предния път се пръсна още по-лошо. Аз мислих, че... Ами той не искаше да набере скорост, предния път се дигна толкова бързо нагоре. Той не искаше да се дига. До последно го бяхме надупили. Аз май ще почна с по-маничен. И ще дай. Изобщо не си дай парите, Бошко. Бошко, знаеш какво? Направи си едно фарчи от 3 бръчка, се щупи и ги пак до реката, пак се направи.